втория ларп. Той е CoinShop. То така хора, не можахме да отидем там, защото ето тук виждате какво пише. That word does not exist. Може... Това аз не знам много на английския. Това може би защото не може да се излезе от този ларп или не може да се отиде на този ларп, но следващия ларп да видим. Ларп екип. Ето хора, там сме. Ето тук ми пише Wonder Leaders of BG Craft. Това BG Crafting нещо си. Този е някакъв победител, ето тук пише. И този екстази хора. Да. Само тук да видят тези. И хора, тук може да се продавате, но търговия ще ходим. Да, хора. На търговия ще ходим. И тези не знам за... Чакайте малко. Чакай да се проверя тази това. 0 лева! Тръгваме към втория ларп. Третия или четвъртия, не знам. Някаква елха хора. What? Добре. Добре. Тук не знам какво се прави хора. Да, тук сигурно е PvP. Така. И така хора, сега сме в другия ларп. Чакайте само, няма тук нещо да... Той сигурно е админ някакъв. Така, паузирайте си го да видите как му името, ако искате да го видите в Skype. И това е да тръгваме. Ето тук хора, това е ларп Help. Help помощ. Как да стана ютубър. Можете да получите когато имате 250 абоната и снимате клип Кевин в сървъра. Клипът качен от вас трябва да събере минимум 200 реални за... Тук мога да прочета. За възръка, ръфлес, екстази, гледане. Не знам това сега дали е много вярно, но... Имайте съвет от това. Ето тук информация за... Чакайте, че мога да... Не знам това за какво е, за плагиране на рез. И да тръгнем към следващия лап. И хора, ето там сме, както виждате, в пазар. Не знам какво... What? Пазар за играчи. За да получите Сергия трябва да изпратите SMS на стойност 2,40. За повече информация свържете се с администратор Skype Ръфи 3Z някакви там точки. И не знам сега тази Сергия за какво е. Да, наистина. И да преминаваме към следващия ларп. Той е ларп Shop. Ето хора, тук ви е BG магазин. В магазина може да намерите най-важните принадлежности за вас. Ако откриете бък, моля, свържете се с администратор. Някои предмети могат само да се купуват, не и да се продават. Вляво се намира и екипът на сървъра. Добре.
Ето и тук обикновен шоп хора. 320. Максимум на цената хора. Добре да преминем към следващия лад. И хора в Warp Survivor сме. Добре дошли в Survivor, светът забелязвайте се с неограничени постройки, защитете своя територия рез. В случай, че бъдете ограбени, свържете се с администратори или не знам какво. Той сервер PvP-то е премахнат. Имате право на 2 регистрации. Айтемите от този сервер могат да се използват в PvP светът. Използвайте на X-Ray е приятен престой в BG Craft. Не знам хора този BG Craft какъв е, но тук както виждате е Warp Survival. Ето го и Пигито. И тук можете да се направите къща, не знам какво е. Както пише в описанието, къща ето нещо мапа се бъгна. Чакайте. Тези съндъци дали са защитени. И хора... Чакайте малко. What? 33 диаманта. Как така? 30. Добре. И довиждане хора, това ще бъде всичко този епизод или ревю. Ако ви е харесал клипа, харесайте го, абонирайте се за мен и коментирайте, ако има някакви недостатъци. IP ще има към описанието. Ако някой иска да играе с мен в такива сървъри, може да ви пише на Skype или на не знам какво. И довиждане хора, това ще бъде всичко.